Окей? Okay? Ако не вземе, ние вземе царицата. Обаче той не иска да взема още. Разбираш ли? Сега, топчето, е това топче, го дай тук отпред. Тука. Да, тука, е тука, точно там. Супер. Сега ти взимаш с топчето. Супер. Okay. Аз си го напиша. Аз тук напиша. А? Браво, играй си.